Алло? Добър вечер, търся Тодор Пичуров. Добър вечер, да, на телефона. Михаил Билалов ви безпокои от Стани Богат. Здравейте, приятно ми. Здравейте и на мен. Виктория пита дали разбирате от кралското семейство в Великобритания. Ами, надявам се да имам достатъчна информация. Добре. Надявам се, че ще й помогнете. Виктория, имаш 30 секунди, когато кажа ти си. След брака си с принц Хари, бившата актриса Меган Маркъл стана първата в историята херцогиня на Съсекс, Корнуол, Кембридж, Бъкингъм. Херцогиня на какво е станала, как е? След брака си с Хари. Меган Маркъл, херцогиня на какво? Съсекс, мисля, че е. Съсекс. Сигурен ли си? Мисля, че е Съсекс, така. Благодаря ти. Еми, няма какво друго да правя, освен да играя. Маркираме. Щом Тошко казва Съсекс, Съсекс. Отговор А. Маркираме отговор А. Съсекс, с извинение. Съсекс. Да си посъскам.